ако искате да намерите информация за различни специалисти или за транспортни услуги и куриерски, посетете порталът на библиотеката и няма да съжалявате. Бързо, лесно и удобно. Не се колебайте, това е правилният избор. Порталът, който е създала библиотеката в Силистра, е много достъпен, актуален и достоверен. Този портал, който направи библиотеката в град Силистра, е нещо много умно и много полезно. Радвам се, че те успяха да открият тая ниша, която беше една необходима за хората около нас. Порталът, който откри библиотеката в град Силистра, е много добра социална услуга, бих могла да кажа. И хубавото е също, че в портала може да се намери информация за достъпна архитектурна среда. Новия сайт на библиотеката в град Силистра много ми допадна, особено за животните, понеже аз обичам животните, които са котенце и често ми се налага да търся и да ползвам услугите на такива специалисти. И се затруднявам с откриването на кабинетите, на место положението, а този сайт просто много ще ми улесни. Този портал е много удобен, ще го ползвам за родителите, за близките, ще го препоръчам на всички мои близки, приятели, познати. Следващата година живеем в Силистра и съм загубила представа къде мога да открия информация като цяло и за лекарите, и за ветеринарната медицина, и за транспорта. Очувам се, че мога да го намеря точно в това портала на Силистрата библиотека и съм изключително доволна, че имам тази възможност да улесня намирането на информация. Не съм очаквала, че регионалната библиотека в моя град би направила точно този проект. Аз съм страшно доволна, страшно много ми хареса представянето, което те направиха и с радост ще използвам този сайт в най-скоро време. Благодарни сме на такива идеи, защото те ще допринесат за бъдещето развитие на нещата за здравеопазването и транспланта. Порталът е един уникален сайт, разработен от регионална библиотека Партений Павлович в Силистра. Той ни дава много и разнообразна, полезна информация за всичко, което се случва в нашия град. За всички лекари, транспортни услуги и други неща, които оставам, вие сами да разберете. Използвайте порталът, той само ще улесни вашият начин на живот. Нашата библиотека е модерна,